Караниците не са повод за раздяла. Помня, когато бях по-млада, мислех, че добрата връзка е тази, в която няма конфликти. И правих всичко възможно, за да го избегна. Но с времето разбираш нещо много важно. Хората се променяме всеки ден. И е нормално да не сме на едно мнение с половинката си. Истината е, че караниците могат да изграждат връзката. Ако се случват правилно, разбира се. Първо, изслушай. Наистина. Слушай правилно. Не чакай ред да говориш. Чуй човека срещу теб. Второ, уважи гледната му точка, дори да не си съгласен. И трето, намери консенсус. Където можеш да отстъпиш в името на връзката си, направи го. А когато скандалът е голям, не го решавай в момента. Просто остави време, ден, два и седнете заедно. Отново, спокойно говорете. Защото всяка караница има корен. Когато го разкриете, това нещо се решава по най-добрият начин. Караниците не разрушават връзките. Начинът, по който се караме и водим разговора, има значение. Преосмисли, седни, не бързай. Времето е изцяло ваше, за да могат да се променят нещата. Остави отдолу коментар как се случват нещата при теб, след като си пробвал и това. Затова последвай ме за още такива съвети.